Здравейте хора, днес ще играя Майнкрафт. Надявам се да ви хареса. Лайкайте, за да има още такива интересни поредици. И нека да започвам. Видеото се очаква да е дълго и може да бъде разделено на няколко епизода. Така, нека да започваме. Вау, озовах се на дъното във вода. О, виждам въглища, но всеки, който играе Майнкрафт, знае, че първото нещо е да съберем дърво. Да съберем. О, има крава. Така, купаем. По-скоро. Чупиме. Така, взехме всичко дърво. Гъба. Бягаме. Така, нека си направим един крафтинг тейбъл, малко пръчки. Така. Съберем малко камък. Така да си направим каменна кирка. Видях айрон! Ей, сега отивам да го изкопаме. И въглища има много хубаво. Така чупим цяло. Така, мисля, че е предостатъчно. Да си направим един меч, една брадва. Да си ги премахнем тези неща от инвентара. И отиваме да копаме. Ето го айрона, пък това въглищата, пък и там е айрона. Само един въглен. Ще трябва да стигнем до айрона някак си. Камък. Камък не ми пречи, ако обичаш. Мисля, че беше някъде насам. Къде беше? Май ще трябва да сляза и да го видя къде. Ето го бе. Пада се и тук някакво. Да, ето го. Само едно желязо. Само едно. Нека да видим какво ще намерим тук. Гравъл. О, не, ще да се задуша. Така. Идваме насам.
О, храна. И е вкусно. Нещо друго има ли около мен за храна? Освен пращчо. Пращчо, имаш ли последни думи? Нямаш, добре, чао. Че да събера малко дърво. Така. О, нормална крава. О, така вече може и да има село, не знам всъщност. Умри, краво! Овца, къде си? Няма овца. Нищо. Прасенца. Много айде ще те убия. Аз не ги убивам, защото не искам да се направя един остров. Може и да се направя. Да те изгъби. Нищо. О, на въглища. О, много въглени. То и с тях може да се направим торчове. Айде, спрете, много сте. Много въглени. И най-накрая последния въглен. Може ли да се направи там къща? Не е ли какво ще направя? Само че първо искам да събера пясък да се направя много прозорца. Никаква идея за какво е това. Мисля, че трябва да взема крафтинг тейбъла. Къде ми е крафтинг тейбъла? Крафтинг тейбъл. Тук. Така прави си една бърза кабелстон лопатка. Ето така купаем много пясък. Мисля, че аз ще събера много пясък с тази лопатка. Така. Трябва много пясък. Че после да не се връщам пак. Между другото, много след малко става вечер.
То вече стана вечер. Почти. Вече е вечер, мисля, че трябва да летим към лагера. Да. Уф, само цела при мен. Искам да убия. Бам, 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 бам. Са, ти ми трябва. Ето, не знаете къде беше идеята. И на онова малко остров. И мисля, че трябва да строя с малко пясък нагоре. Защото няма само обаче блокчета. Не! Аз ще съм убия. Не. Не, просто ще сложа дърво, защото много камък имам. Общо слагам нещо, просто да имам. Моля ви се. Бързо! Не. Аз почти умрях. Ще се направим. Ще ползвам малко чит, защото иначе няма как да се оправим. Така. А както виждате, аз вече го направих на сложно, иначе беше на нормално. Тук е доста опасно. Не, слендърмени.